Извините, где находится автостанция? Извинявайте, къде се намира автогарата? Извинявайте, къде се намира автогарата? Автостанция недалеко. Автогарата не е далече. Автогарата не е далече. Сейчас пойдете прямо, пересекаете два перекрестка и поворачиваете направо. Там ее увидите. Сега ще вървите направо, преминавате две кръстовища и завивате надясно, там ще я видите. Сега ще вървите направо, преминавате две кръстовища и завивате надясно, там ще я видите. Большое вам спасибо. Много ви благодаря. Много ви благодаря. Не защо. Няма защо. Няма защо. Скажите, пожалуйста, какой рейс в Пловдив отправляется через полчаса? Кажете моля, кой рейс до Пловдив тръгва след половин час? Кажете моля, кой рейс до Пловдив тръгва след половин час? К сожалению, вы опоздали, все билеты распроданы. За съжаление, закъсняхте, всички билети са продадени. За съжаление, закъсняхте, всички билети са продадени. А во сколько отправляется следующий? А в колко часа тръгва следващия? А в колко часа тръгва следващия? Сегодня уже нет никакого автобуса. Днес вече няма никакъв автобус. Днес вече няма никакъв автобус. А как я могу добраться до Пловдива? А как мога да стигна до Пловдив? А как мога да стигна до Пловдив? Или на машине, или на поезде. Или с кола, или с влак. Или с кола, или с влак. Могли бы вы сказать, где я могу поймать машину или такси? Бихте ми казали, къде мога да хвана кола или такси?
Бихте ми казали, къде мога да хвана кола или такси? Вы можете арендовать частный автомобиль или такси в компании. Можете да наемете частна кола или такси от фирмата. Можете да наемете частна кола или такси от фирмата. А разве на поезде не дешевле? А с влак не е ли по-евтино? А с влак не е ли по-евтино? Конечно, но это еще зависит, какой поезд туда идет, пассажирский или скорый. Разбира се, но още зависи какъв влак пътува до там, пътнически или бърз. Разбира се, но още зависи какъв влак пътува до там, пътнически или бърз. Есть с кондиционерами и другими удобствами, но это, конечно, дороже. Има с климатици и други екстри, но това, разбира се, поскъпо. Има с климатици и други екстри, но това, разбира се, поскъпо. У вас есть ноутбук? Откройте Google и посмотрите информацию. Вие имате ли лаптопа? Отворете Google и вижте информация. Вие имате ли лаптопа? Отворете Google и вижте информация. Желаю вам счастливого пути. Желая ви лек път. Желая ви лек път. Большое вам спасибо. Благодаря ви много. Благодаря ви много.